Convinced е прилагателно име, което означава убеден, уверен и дори сигурен. Convinced. Convinced. Ако ви притеснява как бихте могли да различите дали това е глагола convince, просто поставен в минало време, или пък е прилагателното убеден, то контекстът ще ви подскаже. Нека да разгледаме и няколко примера. I'm convinced that this is the right decision for us. Убедена съм, че това е правилното решение за нас. I'm convinced that this is the right decision for us. Както виждате, тук няма как convinced да означава убедих се, т.е. аз съм убедих се. В случая е аз съм убедена. I'm convinced. Още един пример. John is not convinced that opening a second shop now is a smart move. Джон не е убеден, че отварянето на втори магазин сега е умен ход. John is not convinced that opening a second shop now is a smart move.